Добро утро, гайс! Включване от мен толкова рано. Значи само да кажа, че е 7 без 20. Толкова рано не съм тръгвала от къщи, не знам от кога. Понеже бях отпуска толкова време. Сега, ако не знаете, в началото на учебната година сме. И аз работя в детска градина и по принцип там подготовката почва малко от по-рано. Трябва, ако не знаете, мами, да кажа, че всичко в детската градина се изчиства, дезинфекцира, значи става перфектно чисто и затова някой трябва да се погрижи. Това сме ние, хората, които работят там. И затова днес и тези следващи няколко дни ще се забавляваме на терен. И това е. Малко сме рошови, но докато не сме се разсънали. Айде бай и лек ден от мен.